Brawl Stars. Но ако видя същия бролер като моя, умирам. Добре хора, започваме. Сега ще взема тия кутийки, малко ще ви превъртя и ще почвам да се бия. Добре хора, взехме кутийките. Сега отивам да се бия. Окей хора, трябва да взема тази кутийка задължително. Тук виждам новите два бролера. Той е един, обаче са два, ама Уарли, да, ще се скрия в храста смук. Роса ли беше това? Роса ли се казваше това, бе, брат? Аз съм играл Brawl Stars доста време, наистина. Как? Добре хора, не направихме победа. Поне не видяхме същия бролер като нашия. Затова win-win горе-долу. Сега ще напомня